Geely City Ray превзема Пловдивското Сити. Модерен SUV, създаден за ритъма на градския живот и нуждите на цялото семейство. С мощност от 174 конски сили и ускорение от 0 до 100 км за 7,9 секунди, City Ray съчетава динамика и увереност на пътя. А с разход едва от 6,3 литра на 100 км всяко пътуване остава икономично. City Ray е с 7-степенна автоматична трансмисия и 4 режима на шофиране – еко, комфорт, спорт или смарт, които адаптират автомобила към всяка ситуация. Интелигентните системи за безопасност следят пътя около вас чрез камери и сензори, подпомагайки водача в трафика при маневриране и паркиране. Смелият футуристичен дизайн, LED светлините и модерният интериор превръщат City Ray в SUV, който се откроява във всяка градска среда. Панорамен таван с штора за повече светлина и усещане за свобода. 6 въздушни възглавници за пълна безопасност. Geely City Ray, създаден за града. От Стефанов, ами от кой друг?